И здравей YouTube, аз съм Монголец 2001. Днес снимам в Бъдър PvP и днешния клип повече ще бъде за информация какво ще правя за напред. Няма да е много дълъг. Ако някой знае някаква програма за рендване на клипове, моля ви в коментарите напишете или дайте линк. И така. Сега в момента в мен ето това ми е сета, който го дава Kit PvP. Нали, това вече не е от Kit PvP, от Kit September. Това са ми полшанките, храна. Кода на код сега ще отида на честа. Преди около 2 часа по някакъв мазен късмет убих някакъв фулка Pro 4 Unbreaking 3, Imagefire 2 и Sharpness 5. Ето още пошанки, още храна, малко легендарки, такива Golden Apple, 4 дъмоблока. И така, този клип ще бъде информационен, в който ще спомня, че няма да снимам само на Minecraft, ще снимам и на други игри като Internet, League of Legends, CS, Team Fortress и подобни игри. В дескрипцията на клипа ще бъде и IP-то и версията на сървъра. И според мен няма какво още да ви кажа. И май това ще бъде от мен. И довиждане, YouTube.